Така. О, добре. Това. И аз да се извиня за закъснението. Да, да, спокойно. Така, преди да започна, да ви обясня защо може да ме слушате. Занимавам се с мрежи от 95-та година насам. Това са на 20 години с компютърни мрежи. Отделно, в момента съм главен системен архитект на SiteGround, която е в топ 5 на хостинг доставчиците в цял свят. Отделно, в свободното си време водя лекции в Софийския университет по мрежова сигурност и системна администрация. Тези неща, които ще ви разкажа, реално са препоръки, които даваме на нашите служители, когато започнат работа при нас. И част от тях са задължителни при нашите колеги, които работят с клиенти. Така че, може би, може да се слушате в тези неща. За какво ще си говорим? Първо ще си говорим малко за личната сигурност, което е проблем, който повечето хора неглижират и то много. Ще си поговорим как си предпазим банковите карти, защо трябва да ги пазим, какви проблеми има там. След това ще ви разкажа малко за личните документи, малко за картите за достъп и накрая за телефоните и лаптопите ви. Като това цялото нещо ще го разделим в две лекции, защото няма да се съберем в една. И така. Повечето хора са свикнали с сигурността по летищата и се стигат до един такъв момент, в който трябва да прекараме нещо по-странно през летището и то просто мина. В нашия случай банковите карти са ежедневието ни, което не можем без него. Никой не може да кара само на кеш в момента. Всичко минава през някакви банки. Заплатата ще бъде преведена на банка. Някъде трябва да подпишете договор, парите ще трябва да бъдат преведени по банка. Тоест имате трето лице, парите не са във вас. Когато искате да достъпвате по-голяма сума пари, която не искате да носите, банковата карта улеснява това нещо. Обаче има няколко проблема с това и те са свързани основно с как защитаваме ние тая банкова карта. Сигурността е много голям проблем, защото когато едно нещо е много сигурно, то е много трудно за използване. И хората сме много така досадни в това отношение. Ако нещо е много трудно, ние ще се опитаме да намерим по-лесен начин да го използваме това. В случая, банковите карти имат основно една защита и тя е свързана с пина на нашата карта. Така, по принцип, банковата карта има един номер, който вие изобщо не помните, само банката ви го знае. Има expiration data, която до някъде ви защитава, но според последни данни това са в общи 60 опита, за да намеря вашия expiration date на вашата карта. При 60 опита остава само едно нещо, което е вашият PIN, който е 4 цифри. 4 цифри, това не са чак толкова много комбинации. В рамките на колко беше 12 минути, мога да изредя всичките комбинации и да намеря PIN-а на вашата карта. Ако имам устройство, с което да чета тази карта, мога да го направя това по-лесно, офлайн, без да авторизирам никакви плащания, просто да използвам вашата карта и веднъж, когато имам копия на магнитната лента, просто да изредя всичките PIN комбинации. И сега някои хора знаят как се прави това нещо, повечето не се занимават с това нещо. Както сте запознати, има скимер устройства, които просто се слагат на банкомата и ви взимат информацията за картата заедно с пина към нея, за да не се занимават хората, да си губят времето да пресмятат комбинации. Така. Клонирането на вашата карта, специално когато говорим за дебитни карти,
става изключително лесно, като просто минете през някой четец за магнитни карти. Като повечето хора си представят четец за магнитни карти по-устройствата, по-стериналите и банкоматите. Реално четеца за магнитна карта е изключително малко устройство. Говорим си за 2 на 2 мм. Не, толкова малко е това устройство. Има трябва само две жички към него. Тоест аз мога да си го скрия на върха на моя пръст и да мине така по картата, докато вие оставяте на... когато сте в магазина, когато оставяте да я вземе човека, който е на каста. А дори човека на каста може наистина да има такова устройство на тъста си и да ви сканира картата. Клонира ли веднъж вашата карта, пак ви казах, нямате много с какво се предпазите. От тази нататък, освен клонирането на вашата карта, трябва да знаете какво има на тази карта, което е много важно. И повечето хора си мислят, това е много сложно да се чете, ама в момента, ако си вземете Android или iPhone, има готови апликейшени с едно е такова устройство, което е показано, което ви дава възможност директно да прочетете цялата информация и да тя не е криптирана, просто да прочетете в човешки вид. И там имате името на човека, който е собственик на тази карта, обикновено имате expiration date и това, което нямате записано вътре, стои отзад на картата, това ви е CVV или CVC номера на картата. Този последен номер се използва само за онлайн банкирането. Когато не онлайн банкиране, извинете, за онлайн транзакции. Тоест, когато вие се използвате картата някъде онлайн, а не в магазина на място, този код е нещо, което ви спасява. Което какво означава, че вие имате 1000 комбинации, тъй като е трицифрен код. 1000 комбинации, имате expiration date, вече го имате записан в клонираната карта. Единственото нещо, което трябва да направите е да изредите 1000 комбинации. Какво прави банката, за да ви защити в такава ситуация? Ами банката, ако вземем предвид Visa, да кажем, тя не е банка, но те ви издават картата, Visa казват, окей, може да имате максимум 20 невалидни транзакции. Visa ви казват, може да имате максимум 20 невалидни транзакции. След тези 20 невалидни транзакции трябва задължително да ви бъде блокирана картата. Това е полиси на Visa. Ако използвате MasterCard, имате отново 20 невалидни транзакции, но 20 невалидни транзакции от различни магазини. Тоест при Visa, 20 невалидни транзакции от Amazon ще ви блокират картата. Но 20 невалидни транзакции от Amazon, eBay, Google, така нататък, 20 различни сайта, няма да блокират вашата карта. И съвсем наскоро, говорих си за преди 2-3 седмици, ресърчери от Ирландия публикуваха един пейпер, в който казват, ние за 6 минути може да ви намерим пина и може да си купим бая неща с вашата карта. Номера на вашата карта също може доста лесно да бъде взет, защото навсякъде, където сте пазарували, сайтовете имплементират запис на номера на вашата карта, което е малко досадно, защото когато този сайт бъде компрометиран, всички карти, които са там, заминават с него. В щатите има полиси, което трябва да се спазва, при което всеки, който оперира с банкови карти, не може да записва номерата на банковите карти. Това е полиси, но основно в щатите. В Европа това все още не е навлязло навсякъде. Тоест, в България, когато пазарувате онлайн, никой не може да ви каже къде дали се сторва вашата карта. И няма закон за това нещо. Така че по-интересното е вече какво се случва с вашите данни. 6 минути. Това е времето, което ще отнеме на някой човек просто да избомби, както се казва, вашата карта. Да ви намери кода. Expiration date 60 пъти. Достатъчно. 1060 опита ми трябва, за да мога да намеря картата ви. От тази нататък вече правя каквото се пожелая с нея. Така. Но тук някакви въпроси имате ли? Да. Говорим за карти с лента. Говорим за карти с лента все още, да. Следващия слайд продължава нататък. Някакви други въпроси? Добре. Какви са атрибутите необходими за транзакция? Номера на картата, CVV номера. Този код, CVV номера и expiration date. Името не е задължително. Да, този код е необходим само за електронни транзакции. Този код е необходим само за електронни транзакции. Ако искаме да направим офлайн транзакции, т.е. да отидете примерно в хит и да си напазарувате нещо, реално там ще ви трябва пина.
пина обаче може офлайн да бъде брутфорсна, т.е. офлайн с едно устройство, аз мога да питам, докато намеря реалния пин, който ми върши работа. CDC-то се търси само онлайн, т.е. трябва да се направят няколко невалидни транзакции. Т.е. единственото нещо, което ще забележите на края на месеца, ако си проверявате всеки месец списка с транзакциите от банката, ще забележите 20 невалидни транзакции, които не сте правили вие. Видите ли подобно нещо? Ясно какво се е случило. В случая да ще бъдат повече от 20, не ще бъдат именно 400-500. Не, често гледаме статистически колко време ще вероятността да оцелиш нещо от първия път е по-малко, отколкото е да го оцелиш 50 на 50. Така че да кажем към 500 транзакции ще има невалидни, веднага трябва да ви алармира, че тук има някакъв проблем. Случая, не, аз лично не препоръчвам виза като карта, но в някои държави виза работят по-добре, отколкото MasterCard. Като човек, който пътува, мога да кажа, че и двете трябва да ги имате. Така, сега. Второто нещо, банкови карти с wireless. Или по-скоро казано Near Field Communication. Какво представлява тази карта? Тя представлява цялата информация, която имате на магнитната лента, записана допълнително на един чип, който има антена. Антената, нейната работа е, когато се приближи близо до четец, излъчва електрически импулс, който реално захранва чипа. Антената прихваща това захранване и го вкарва директно в чипа. Чипа ви се захранва и ви връща някаква информация. Сега, тези банкови карти с PayPass реално имат доста сложен софтуер вътре на тия чипове, обаче имат някакви проблеми. Като, например, повечето хора си казват, да, това отнема максимум 10 см, за да може да достъпиш тази карта. Обаче, повечето хора не са запознати с радио по принцип и е възможно да направиш радиоизлъчвател, който да захрани тая карта и с хубава антена да чуе дори на метър и половина от тая карта информацията от нея. Ако е достатъчно добър атакуващия, може да си направи нещо, което доста добре да го скрие и наистина от метър да ви прочете информацията от картата. Обаче трябва да имате предвид и друго нещо. На един метър ще има много карти и е доста по-сложно да се намери информацията, от коя карта е дошло. Затова повечето хора използват плачици като ето тази. Това е много малка платка, говорим си 10 на 6 см. Малка платка, която може да се скрие в дланта ви и просто да минете е така. И наистина е достатъчно да минете е така по-бавничко върху една карта и да вземете информацията от тази карта. И това нещо може да го направите с това или може просто да си вземете телефона. Да си вземете едно софтуерче за четене на банкови карти, има ги свободни. И просто да минете с телефона и да прочетете дадена карта. Няма абсолютно никакъв проблем. Там ще видите информация за собственика на картата, expiration date на картата, номера на картата. Да, няма да видите пина, няма да видите CVV номера, обаче ще видите всички важни данни, които ви трябва. Останете, може да си ги доотвосните по един или друг начин. Освен това, има няколко атаки, които са свързани директно с PayPass, транзакции без авторизация. PayPass-а улеснява много пазаруването, не и рекламира до телевизията как едно куче отива и купува, вибира и се връща, всичко 6. До момента, в който това не е вашето куче и това е вашата карта и един циганин, който отишъл до магазина. Лимита на повече транзакции е, колко беше, 15 лева нещо такова, 25 лева нещо, бъркам ги вече, няма значение, малък е лимита в България. Обаче, като излезете извън България, лимита не е левове, лимита е юнити, т.е. лимита е 25, ама в съответната валута. И като отидете в Англия, 25 паунда, с малко по-различна сума от 25 лева. И когато отидете, примерно, в Гърция, аз това го разбрах там по случайност, отивам си в магазина, да пазарувам си и нещо не ми искат пин за моята карта, просто слагам си я. Авторизирам се даже там, в случая, в магазина успях да пазарувам за 60 евро. Да. Да. Това, за което вие говорите, се нарича ID-авторизация, допълнителна, която не е задължителна и повечето банки не я предлагат. Ще ви кажа, аз работя с 2 банки и техните
Да, аз говоря за карта издадена в България, няма да кажа имахме на банка, но карта издадена в България, отивам си в Масутис там, пазарувам си, 60 евро сметка, не ми искат пин. Да, защото банковата ми карта е в България. И това върши и за други, независимо от къде точно ти е карта. Не говоря за гръцка карта в България, а говоря за българска карта в Гърция. Не, българска карта в Англия. Зависимо от къде ти е издадена картата, съответната банка има различни политики за финансов контрол върху тези устройства. Това, което казвам е, че банката не се грижи толкова много да внимава вашите пари да не изчезнат. На банката просто не ги пука толкова много. Вие, ако се обадите и не се обадите, за тях 6. Вие сте изхарчили едни пари. Плюс това, вие като се обадите, пак ще ви губят, за да ви издадат нова карта. Без значение, че вие не сте виновни, че някой ви открадна картата. Факт е, че банките изобщо не им пука. Вие сте им дали едни пари и те се грижат просто тия пари да се въртят. Как точно това става, на тях не им пука толкова много. Тези транзакции без авторизация са хубаво нещо, защото ви улесняват живота, обаче в същия момент виждате как. Когато ви изчезне тая карта, ще изчезнат едни пари. И ако при нас е 25 лева, това е 25 лева в един магазин, 25 лева в следващия магазин, има лимит за деня, колко операции могат да бъдат, не операции, колко пари могат да бъдат платени с PayPass-а директно. И той пак е различен от съответната банка, от която ще си взели карта. Това, между другото, тези лимити специално, не ги пише в договора ви. Ще ви кажа, че има някакви общи условия, ще трябва да си ги намерите сами, ако изобщо са ги апдейтнали за тия лимити. Плюс това, тези лимити също банката има в договора, пише, че си запазва правото да ги променя когато и както си пожелая. Така че, вие зависите изцяло от банката си, колкото и вярвате на нея, толкова, когато откраднат картата, тази транзакция без авторизация ще се случи. Клониране на картата също е възможно с тези чипове. Да, доста по-трудно, отколкото с магнитните карти, защото имат различен начин на осигуряване сигурност на самия чип, който има на самата карта. Но това е възможно. И това, което е по-интересното, за което ще говоря сега малко, е атаките, които са свързани с директен достъп в вашата карта. Значи, представете си следната ситуация. Това тук не е по-стерен начин. Аз съм атакуващия. И отивам до това постене начин и съм се разбрал с едно друго приятелче, което се намира някъде друга. Да кажем, аз съм в момента в Бургас, ето на моя телефон, на постене на, аз се намирам в Бургас. Моето приятелче се намира в някакъв мол в София и има друг телефон, който е вързан директно с моя телефон. В момента неговия телефон е близо до чужда карта. Тотално няма никакво значение на чия е картата. Тоест чужда карта с PayPass. Аз отивам на края на магазина да си плащам на касата и просто си давам телефона да си платя с телефон, което е напълно валиден метод за плащане. Само че вместо да се чарджа моя карта, моя сметка, реално плащането е това тук, който е в София. И това е напълно валидна атака, разработена още миналата или по-миналата година. Мисля, че беше миналата година, не се бъркам много. Много лесно инсталира се едно програмче на моя телефон, също програмче на телефона на моето приятелче и просто използваме интернета, за да авторизираме съответната карта. Защо това е възможно? Защото този терминал тук по никакъв начин не авторизира дали физически картата съществува на място. И никой няма и да погледне. Вие имате метод за плащане през телефон, който е идентичен с PayPass. Те са едно към едно като протоколи, като начин на комуникация. Съответно, може да го направите, няма проблем. И по-интересният казус на релей атаката е другия. Когато вие си носите вашия телефон и го носите в... Най-много ми харесват дамските чанти. Значи, дамската чанта е една голяма черна дупка, в която влизат всички неща, седят на едно място, съответно обикновено телефонът е близо до портфейл. В този портфейл има банкова карта. Телефонът само трябва да има същия апликейшън инсталиран, по какъв начин няма да обясняваме, но инсталирането на апликейшън поради една или друга причина на този телефон, той се седи включен постоянно там на картата. Единственото нещо, което прави атакуващия е да си набере телефона. Вие не чувате звън, защото така работи апликейшън, той просто приема обаждания от съответния човек. И пак се прави абсолютно същото нещо. Вариант 1 е обаждане, вариант 2, който е много по-готин, ако имате интернет, той изобщо не набира. Просто изпраща информация към телефона ви през интернет,
телефона ви връща информация за картата. Окей, okay, няма проблем, имам карта. Отивам си аз на касата и си плащам с вашата карта, без вие да знаете, без да имам приятел, че някъде аз мога да се намирам на другия край на света, буквално. И това нещо да не му пречи. Причината е, че тук между телефона и посттерминала, съответно между картата и посттерминала, е заложено в протокол да има много големи забавяния. Защото човека може много далече да си оставя карта, за да е по-лесно на човека, е направен протокол да може да работи с големи забавяния. И тия големи забавяния, представете си, тук говорим за 0,5 секунди, не, 500 милисекунди. Аз за толкова мога да отида няколко пъти до щатите обратно. Не, тези интернет, един пакет може да отида няколко пъти до щатите обратно. Което е изключително удобно за атакуващия. И доста неприятно за вас. Тоест, в момента, какво се оказва, че вашата карта е тук е така, става безумно просто за атакуване, само ако има телефон близо до нея. И така, PayPass-а по принцип трябва да защитите по един или друг начин. И аз лично предпочитам Faraday Cafes. Колкото, които са учили физика и си я спомнят, едно време Faraday Cafes изолира от всякъде съответното нещо, което е вътре, изолира го от електрически сигнали. Което е много хубаво, защото радиото е електрически сигнал. Това, което може да си купите, е портфейл, който вътре в себе си има алуминиево фолио. Просто кухненско алуминиево фолио. Нищо сложно. Важното обаче е, че картите са много близо до това фолио, обгърнати от всякъде. Съответно, те не могат да получат сигнал, дори да получат силен сигнал, не могат да го изведат навън. Което е много удобно. Аз лично съм с такъв портфейл и не се занимавам с глупости. Другия вариант е седените такива метални холдери за карти, които също не, тъй като са целите метални, много трудно да изкарвате информация от там. До тук е някакви въпроси с банковите карти. Как да си направите вие, честно казано, няма абсолютно никаква причина да си правите вие портфейл такъв. Има за по 20 лева да отидете да си купите, онлайн се продава. По принцип, не, както казах, не, просто да си вземете кухненско фолио и си облепите портфейла. Но няма причина да го правите, има хубави, красиви, истински портфейли, направени вътре с такова фолио. Има ги и в българските сайтове, има ги и в Амазон и така нататък, и се продават и не са скъпи. Аз лично не препоръчвам на някой да си прави, защото съм виждал направен. Проблема е, че се къса фолиото и като се скъса това фолио, то няма никаква стойност, не ви помага. Няма никаква причина да го ползвате така. Вие ако искате, просто си вземете, да, вземете си малко кожа, две парчета, между тези две парчета си сложете фолиото, зашийте го, направете си портфейл, не? Ако имате желание. Да, точно. Като искат да имат хубав портфейл, затова препоръчвам, имат дизайнерски портфейли, които защитават от това нещо. Не, това не се шегувам. Има ги от години. А не мога да препоръчвам сайт. Аз лично моите портфейли съм си купувал от Kickstarter проекти, които са ми харесали. Но иначе в момента вече, аз съм първия си такъв портфейл го купих преди 4 или 5 години и в момента просто забелязвам, че и китайците, и Амазон, и въобще от всякъде може да си купите нещо, което е смисъл на тези няма нужда, те са сложни, разбирате, те е изключително просто, те така едно, че правят от двете страни кожа, просто между кожата слагат едно парченце фолио, дигам цената толкова мъничко, че изобщо не се забелязва. Хубав скъп портфейл с хубави и скъпи карти в него, които могат да бъдат достъпени. Друго нещо за картите, което пропуснах да кажа. Секунда, ще върна сега още мъничко. Още вече. Така. Повечето хора мисля, че фона на картата тотално не им пречи да го видят абсолютно всички хора. Аз лично много се притеснявам, като го видят някакви хора. Затова, когато си вадя картата, обикновено си вадя палеца върху номера, докато не я дам на човека, който трябва да я пръхне в посттерминала. Защо? Защото аз ако не мога да клонирам картата ви, не мога да я достъпя с нормален четец, това не означава, че не мога да се правя, че си фейсбуквам в момента да ви снимам картата. Да. Така, тези карти снимани реално ви дават номера на картата, expiration date, името на карт холдера, кое ви липсва, задната част с
Да, някой път даже ги обръщат, не когато е даже в бавна. И в щатите, принципно е много добре приета практика да отидеш и да кажеш, отварям си тап и да им дадеш кредитната си карта и да ти я върнат вече не като си тръгваш от бар. Което аз не го разбирам, не като знам какво има на тази карта, не съм едно окей с това някой да ми държи картата. Пък в България просто по-разпространено е това някой да ти снима картата и то тук не говори и да дадеш на бара, просто докато си я държиш в магазина и докато чакаш на опашката на касата, някой просто с телефона си я снима. И можеш съвсем спокойно да си изключиш звука, за да не се чува, че снимаш. Съответно този номер, тази информация може да не е цялостна. Обаче тук има едно важно нещо. Ако това тук не се вижда, по това лого аз мога да разбера първите 8 цифри. Защо? Защото те са за съответната фирма произвела картата. Съответно на мен трябва само вторите цифри. Второто важно нещо е, че повечето хора казват, да, ама те няма да се видят кой знае колко добре на снимката. На мен ми трябва само половината от цифрите и тук говорим не хоризонтално разцепени, а не 4 от 8 цифри. Просто разцепени на половина. За да мога да знам кои са тия цифри, защото шрифта, който се използва, е толкова добър за четене от компютър, от снимка, че има софтуер, който го прави на 100% accurate. 100% валидно мога да ви изкарам от половината от това нещо, кои са точно цифрите, които са написани. Което е много готово. И повечето хора ви казват, крийте само последните 4 цифри, защото те са валидни в нея, те ви казват номера на вашата карта реално. Първите 4 цифри тук е, така да кажем, са в банката ви вашата. Който не ви знае банката, окей, не ви знае банката. Ама пак, както казвам, със снимка, много лесно може тая карта да бъде взета. Окей? Okay? Да. Още има практиката на Booking.com да изпращате резервациите по факс. Факс е цялата информация за карта жач. Номера, имената, expiration date, сервисен номер. Това нещо е друга част, че се dumpster diving, което е много готино. Повечето хора, дори банката, тук не говорим за някакъв хотел, който окей, той не е дължен, той не е банка. Но аз пише се по договорка, но. Добре, аз говоря, той не е дължен по закон да ви пази данните по такъв начин, защото той ги е получил по друг начин. И не е задължен на 100%. Частично един закон го покрива това, че те са оператор на лични данни, но това е много частично. И така, какво се получава? Приемаме, че една банка за днес е мине 100 клиента през нейния офис. В този офис, от тия 100 клиента, 70 клиента са си оставили част от хартийките, които им дават, да ги свърнат в банката. Като се надяват клиентите, че банката ще бъде така добра и ще унищожи тези документи. Под унищожаване говорим те да бъдат шредници, така че да не може да се възпроизведе съответната страница. Обаче, представете си какво, тъй като дам мрежа в сигурност, ми е любопитно да видя такива неща. Една вечер просто отидох зад един клон на банка, отидох в контейнера и извадих няколко от чувалите, които се свърнали от банката. С каква изненада, когато отворих първия чувал, установих, че там има цели страници. И не само, че те не са празни странички и нещо замазани, ами има цялата информация на клиентите. ЕГН-та, има номера на банкови сметки, колко пари има на тия банкови сметки, кога си е теглил съответно човека парите, защото си изхвърлил бележката там. Тези неща, ако банката не ги прави, ако очаквате някой хотел или каквото и да е друго учреждение, което по принцип не ви борави с парите директно, да ви пази данните. За мен е важно вие да знаете това, че се случва дори с банките. Да. Това тук представлява наредени карти една до друга и от всяка не просто е с метал обграден. Всяка карта е една много долепена директно до другата карта. Магнитната лента вече никой не я ползва. Реално аз не знам някой да я ползва директно. Повечето хора ползват директно чип, т.е. в България. С магнитна лента аз не съм сигурен, че можеш някъде да се пътиш. И в Европа е окей. Там все още са приели, че чипа не е толкова разпространен. Даже няма, имат постерминали, които нямат чип. И директно апгрейдват до тези постерминали, които имат само PayPass и може да платите само по този начин. Размагнетизирането си е проблем по принцип на картата.
И магнитната лента си е така, не? Всеки, който е имал аудиокасетка, знае за какво стана въпрос. Там нямаме ситуация, в която тази информация няма, ще остане завинаги там. И проблема обикновено не е за това, че една, две, пет карта са една до друга, обикновено проблема е, че тази карта е била много близо до телефон или някакъв друг електромагнитен излъчвател, което е напълно нормално. В ежедневието си ние срещаме супер много такива. Ако си оставите картата върху wireless-а, върху телефона, върху един по-мощен усилвател или колона, ще получите абсолютно същия ефект. Не, магнетизма е доста разпространено нещо в нашето ежедневие. Да. Да, няма да има проблем. Това е идеята. Така. Следващото нещо... Абе, ще си сменя резолюцията, защото нещо не излиза като хората това. Или... Не, то няма да се прави. Онлайн банкирането. Сега, до тук говорихме за неща, които са свързани директно с физическия достъп до вашите данни. Следващото нещо е как да банкираме горе-долу сигурно в онлайн пространството. Аз лично не обичам да ходя до банката поради каквато и да е причина. Това е загуба на време за мен. Когато аз имам електронен подпис, би трябвало да мога електронно да си свърша всички неща с банката. Реално, обаче това не е така и за много от нещата вие трябва да отидете до банката. Обаче, за основните неща, като например да направите банков превод за 50 000 лева, ви трябва единствено съответния метод за комуникация с банката. В България разпространените неща са да използвате електронен подпис, да използвате, освен електронния подпис, някакъв токен. Преди да стигнем от тия неща, първото важно нещо, което повечето хора тотално неглижират, е да ползват отделен браузър за онлайн банкирането. И под отделен браузър, разбирайте, ако имате инсталиран на вашия компютър Internet Explorer, трябва да имате и примерно Chrome. Или ако имате Chrome, трябва да имате и Firefox. Или ако имате Chrome, може да си инсталирате и още един Chrome допълнително, който го използвате само и единствено за онлайн банкирането си. Защо това разделение? Защото софтуера по принцип е грешен. Тоест в него има някакви проблеми със сигурността. Винаги. Който да е софтуер. Няма такова нещо, което да няма грешки в себе си. А браузърите, за последния месец, примерно Firefox са релизнали 3 нови версии. Google са релизнали 2 нови версии. Това просто ви показва колко проблеми трябва да оправят ежедневно. И сега вие дължни сте да гледате постоянно какви проблеми са излезли с всички браузъри, че да знаете да си апдейтвате браузъра. И по-скоро, като нормални потребители, не сте дължни. Съответно, тя браузъра се грижи за вас, ама той и аз се погрижил, и я не. По-добре за вас е да не се притеснявате от това, че сте отворили 5 сайта успоредно с банкирането си, а да отворите просто сайта на банката ви с отделен браузър, който достъпва единствено и само сайта на банката ви. По никакъв начин така няма да може друг сайт, който вие сте отворили, да ви открадне по някакъв начин информация от банката или даже да преведе от ваше име пари, което е напълно възможно, ако вие шервате сайта на банката в нов таб, просто отстрани на, да кажем, порното, което сме отворили вчера. Не работи така. Това гарантира, че на някой ще му откраднат никога и пари. Има атаки за веб-браузерите ви, като например да ви вземат курсора на мишката и да натискат бутончета на мишката върху отделни места в сайта. Съответно, ако се знае, че вие ползвате банка Хикс, знаем нейния интерфейс, единственото нещо, което трябва да направим е програма, която казва, надни мишката тук надясно, натисни бутона, напиши тия суми, напиши тая банкова сметка, натисни ОК, докато вие просто ще отиши до туалетната. И браузъра ви е отворен с банката ви. Вие няма да разберете, че за банката вие сте авторизирали това плащане. Което е интересен казус. И най-повече хора тук ми казват, да, обаче ти не можеш да направиш плащане, примерно без смарт-карт, без електронния си подпис или без токена. Обаче можеш да направиш нещо по-интересно. Можеш да го направиш като плащане, което изчаква подпис и когато човек отиде за 5-те плащания за деня, които иска да направи да си подпише тях наведнъж, може и да не види това плащане, което вие сте направили. Съответно, има го това като вариант за атака. Другото важно нещо. Никога, ама никога не си запазвайте юзър и паролата за вашата банка в браузър. Колкото да са хубави password менеджерите в браузърите, аз ги харесвам, но това е банката ви. Едното нещо, което аз не запомням като парола никъде, нямаме никъде записана,
е юзера и паролата за банкиране. Имам две пароли, които нямам записани никъде. Само две. И едната от тях е тази. И това е много важно да го запомните, защото ако има някакъв проблем с браузъра ви, или примерно дори сайта на банката ви е атакуван и поради някаква причина той има malware на себе си и може да се получат някакви неща от там, вие няма да разберете. Това ще се логне с вашите credentials, ще направи каквото му трябва с вашия юзер и парола и ще излезе и вие няма да разберете, че това нещо се случва. Защото вие ги имате автоматично записани на вашия компютър. Не ги запомня. Когато ще говорим за сайтовете на банките, задължително им проверявате SSL сертификата. И повечето хора изобщо не знаят кой е SSL сертификат, затова я казвам катинатото горе в ляво на браузъра, цъкате на него и проверявате дали той сайт, дето пише там www.bankahix.com, вътре в сертификата пише абсолютно същия хост, същия домейн. Това е много важно за вас. Ако не са еднакви, просто затваряте този сайт и отидете от някъде да го отворите. Буквално от друг компютър, изобщо не се занимавайте с този компютър. Не, възможно е или сайта на банката да е компрометиран, или мястото, където вие се намирате, което е по-вероятно, примерно wireless, на който вие сте се закачили, да е компрометиран и да се опитва да ви настрои да отидете на друго място, на друг сайт. Имайте го предвид. Това много лесно може да бъдете претакани. И последното нещо за онлайн банкирането е използването на токени. Токените са два вида. Това са едни устройства, които когато натиснете едно бутонче, те ви дават един номер. Повечето хора си мислят, че това е много случайен номер, но реално това устройство е синхронизирано с друго устройство при банката и в момента, в който ви е дадено, оттам нататък то генерира поредица от числа, които са производни на това, което е генерирано при синхронизацията. Този тип токени се наричат counter токени, броячи. Тоест всеки път, когато натиснете един брояч, вътре се увеличава с едно и това му дава възможност да генерира това на пръв поглед случайно число. Но това число е същото число, което има от другата страна на банката и съответно, тъй като са еднакви, банката казва да, това сте вие. Всичко е супер. С каунтър токените, които са най-разпространените, има следния казус. Може да се направи social engineering атака и аз да се обадя на да ви се обадя и да ви кажа, обаждам се от банката, има проблем с вашата карта и за да може да верифайме вашата карта, ми трябва да ми дадете 3 токена. Тоест, трябвате да натиснете бутона и да ми кажете числата, които излизат. Тъй като тези числа не са вързани с никакво време, а са просто приячи. Единственото вече, аз вече имам тия 3 токена, с които мога да направя 3 операции. И защо ми трябва 3? Ами да кажем, че банката ви изисква един път токена, т.е. код, за да може да се логнете. Втори път токена, за да може да апрувнете създаването на транзакцията и третия път за да апрувнете реално транзакцията да се случи, трябва ви 3. Всеки, зависимост от банката, с която работите, може да ви трябва от 1 до 5, като в повечето случаи 1. И аз ако се обадя от банката и просто ви кажа, не, обаждам се аз от банката и дори мога да ви направя така да изглежда, че вие, когато ви звъня, да изглежда, че наистина от номера на банката, да ви пише 02 или какво си там в София, видял съм от сайта номер. Това не е никакъв проблем, стоя точно 5 долара да го направите. Така, да звъня ви от номера на банката и казвам дайте ми 1 или 2 или 5 тока там колкото ми трябва. И ако имам по някакъв друг начин юзера паролата ви за онлайн банкирането, аз съм готов да ви преведа, ако искате всичките пари от вашата банкова сметка на моята банкова сметка. Няма проблем с това нещо. Така, но токените са хубави от гледна точка на това, че не са свързани с нито един браузър. Ако искате да използвате електронен подпис, в момента сте изключително ограничени, даже трябва да ползвате по-стари версии на браузърите, за да може да ги ползвате, защото от миналата година насам Google и Mozilla опитват да накарат хората да не ползват Java аплети, изобщо аплети в плагини в своите браузъри. Съответно, те не позволяват да се инсталират такива външни програми и не може да се достъпите данните от смарт картата, която е електронния ви подпис. Което си е драма. Съответно, само за да може да ползвате банката, ползваме по-стар браузър. И това си е доста голям проблем от гледна точка на сигурността, защото по-стар браузър означава примерно 1000 дупки повече в него. Ето откъде идва и браузъра ви трябва да бъде отделен, защото дори да има 1000 дупки, се надявате, че те ще могат да бъдат достъпени единствено от сайта на банката ви, на вашата банка.
И ако сте си проверили SSL сертификата и знаете, че това е вашата банка, вашата банка е виновна, че ви е хакнала вас, което си е изцяло техен проблем и ще го има и в договора, че те не могат да правят такива неща с вас. Да. Имате, освен counter токените, имате едни такива по-сигурни, които са time-based. При тях имате подобна ситуация, където пак се генерира едно число, не синхронизират се сървъра на банката с вашия токен, обаче това число, което ви се генерира всеки път, когато натиснете бутона, има време, за което вие трябва да го въведете, след което то става невалидно, което е много важно. И готиното на тия е, че ограничава възможностите на атакуващите до няколко минути най-много, за да може да се извърши съответната транзакция. Проблема на тези токени от друга страна пък е, че те наистина се синхронизират. Сигурен съм, че сте наясно, че часовниците по принцип избързват и забавят от време на време. Електронните страдат достатъчно много от този проблем, съответно е възможно, съвсем лесно, вашия токен да се синхронизира с банката. И представете сега, на вас ви трябва да си преведете пари, обаче не се намирате в България, ми сте отишли някъде на почивка и просто са ви свършили парите на карта и казвате, а няма проблем, сега ще се логна на онлайн банкирането, утре ще имам пари на карта, всичко ще 6. Е да, но когато ви е разсинхронизиран токена, вече не можете и да го направите, и тъй като сте с токен базиран онлайн банкиране, докато не отидете до офиса на банката, нищо няма да се промени. Тоест те няма да ви вярват на това, че вие се обаждате, защото и те минават подобен тренинг и им казват, не може да се вярва на това телефонно обаждане, дето току-що се случи. И така, онлайн банкирането може да бъде сигурно, реално използва сигурни протоколи, просто трябва да има някакви процедури, които трябва да спазвате. Някакви въпроси тук? Аз само да допълня за отделния браузър, че браузърите имат такава функция поверително. Следващия ми слайд и няма нищо общо с банкирането, това е пълна глупост за банкирането. Не се ползва, по принцип не се ползва инкогнито мод за банкиране. Това е забравимо. Не си дочел. Ако имаш някой, който ти чете клавишите, ами... Това е политика на Microsoft, имате официално запознание с сложните клавиши. Извинявам се, не ползвам Windows от много години и не съм запознат тая насока, но знам, че в принцип в щатите специално е изключително разпространено, но забрави го това Windows. Има хардуерен чип в лаптопа ти, който определени хора могат да си извадят информацията за последните натискания на клавишите. Сега, тук обаче идва следното нещо. Да, хубаво, те ще прочитат клавишите. Обаче ти ако си с токен, това число, което си използва, то вече е невалидно. То не може да се ползва в този път. Това е много важно. Иначе тия токени стават безмислени. Няма значение дали е time-based или counter-based. И в двата случая едно число, един код може да се използва веднъж. Дори да ти го запишат, добре, ще имат юзера и паролата, но токенът, де ти е в джоба, си е твой. Абсолютно същото нещо важи и с електронния подпис. Електронният подпис е физическото нещо, което е един вид личната ти карта, която представя пред банката. Ако ти не я представиш, съжалявам, обаче не. Няма да ти бъде приета транзакцията. Така че дори да компютърът ти да има вирус на него, да кажем, че има Windows вирус, или самия Windows ти е вируса, няма значение. В една такава ситуация, това е физическото нещо, което ти имаш в джоба си, е нещо, което те предпазва. Пак говорим за онлайн банкирането, говорим за сигурността на транзакцията ти. Да, могат да знаят колко пари си превел, на кого си ги превел. Съгласен съм, това никой не може да го спре, когато имат физически достъп до компютъра ти. Да, сигурно. Имам слайдове по-нататък за password менеджери. Не мога да ви препоръчам програми, защото аз ползвам Linux и малко по-различна е ситуацията там. Но има достатъчно много хубави такива, имам слайд за това нещо. Дай, други въпроси, свързани с онлайн банкирането? Да. Синхронизирането. Добре, идеята е... Как става фала? Ами фала става на чисто хардуерно ниво, т.е. чипа поради някаква причина се забавя. Едната секунда в един момент от времето вече не му е една секунда. И това нещо, примерно, му е една секунда точка едно. И това, ако се повтори достатъчно много пъти, той часовника е изостанал или е напреднал. Ами по принцип банките, чисто за да се защитят от подобни проблеми, всяка година ишуват нови токени.
когато са time-based. Една или две години, в зависимост на как са си тествали хардуерата. Но ако знаят, че хардуера работи часовника в този токен, изостава с някакво много малко време и примерно след 3 години точно, той ще бъде изостанал достатъчно, за да е синхронизиран с сървъра достатъчно много. То тогава какво се получава? Те трябва да имат програма, с която да ви кажат на втората година, дай ми токена, без да чакаме третата година. Има си тестове, които можеш да направиш на самия хардуер. То е, като взимаш електронен часовник, ти искаш да му вярваш на този електронен часовник. И примерно ще избереш някаква матка като Swatch, за да си по-сигурен, че този часовник е точен. И те използват същото нещо, само че на чисто електронни компоненти. Казват, тия компоненти, примерно на Texas Instruments са много добри, ще ползваме тях, защото са много добри. И Texas Instruments казват, този часовник ще изостане с толкова време за толкова време. Не, абсолютно не е свързано на колко често трябва да си сменяте паролата. Паролата си може да си сменяте, ако искате всеки ден, може да си сменяте, да не сменяте изобщо, ако искате. Ако е достатъчно добра парола и от гледна точка на паролите, мога да ви кажа избор на достатъчно добра парола, много лесно по-нататък. Но просто няма причина да се сменя постоянно една парола, защото има друго проучване, което не и тия хора деца въвели 6 месеца не са го чели явно. Че колкото по-често си смееш паролата, толкова по-голяма е вероятността да я забравиш. Да, знам за реалните случаи. Просто казвам, че тези хора, които са писали тези политики, са тотално некадърници. Едни хора, които им смениш паролите достатъчно често и почнат да я забравят и това нещо да ги кара да отидат до банката, прави тази услуга безмислена. Така. Това е проблема, който те се опитват да решат, че може да ти откраднат паролата. Ако ти обаче си пазиш паролата по изключително добър начин, не, аз изобщо нямам записане никъде за банкирането. Съответно, като нямам записане никъде, не може никой да ни я вземе, освен ако в момента, в който аз я пиша, поради някаква причина някой не ме гледа и не ми вземе паролата. И в случая с колегата някой може да му я вземе от неговия компютър, ми така и работи компютъра сега. Може да се защити компютъра, така че това нещо да не може да се случи. Ами с SMS банкирането аз съм твърдо против тези неща, защото причината е, че аз знам и как работят GSM мрежите и реално да изпратиш SMS и да получиш SMS е малко по-сложно, защото трябва да имаш устройство там, където е и вашия телефон. На същата физическа локация. Но аз ако имам там устройство, мога да направя така, че вашето устройство да си мисли, че мрежата на MTL примерно не е 4G, ами да кажем е 2G. И тъй като е 2G, а пък в 2G има определени атаки на протокола за предаване на съобщения, се оказва, че аз мога да прочета съобщението, което вие ще получите, или даже още по-лошо мога да го получа аз вместо вас. Това е атака на телефонията, която е, да, вярва се, че е по-сигурна, в същия момент определено не е. Ако погледнете лекциите на KS Computer Club, всяка година има някакви много интересни атаки точно върху телефонните мрежи. Миналата година не беше пропуск, тая година очакваме сега на 27-ми да направят пак някакви супер готини лекции в тази насока. Така че под супер готини лекции разбирате много интересни атаки спрямо телефоните, така че да могат да ви вземат информацията. Единственият сигурен начин е, ако клиента пред някаква причина има допълнителен код за авторизация, който само той и банката знаят. И съответно банката се обади на клиента допълнително и го пита за този код. И клиента вече се авторизира той, човека, каже този код. Като допълнително обикновено има още информация в банката записана, за да може да авторизираме този човек. Обикновено повечето сайтове това нещо го наричат като какво беше password recovery question. Кой е любимият ти отбор? В кой град се родил и така нататък. Някакви супер тъпи security questions. Но тези неща ги имаш допълнително и то само в по-high security банки. Например, ако работите с швейцарски банки, там го има това нещо. Това е допълнително. Не говори за банката, за банката, за банката, за банката, да. Както са решили сега, аз не мога да определям полисата на банки, аз ви казвам просто как стоят нещата. Изобщо, честно казвам, изобщо не ми пука за банките какво правят. Ако трябва да
Значи никога не избирате една банка, не? Това със сигурност го знаете. И второто нещо е, когато си избирате банка, гледате само тази банка, която може да ви предостави услугата, която на вас ви трябва. Тоест, вие си решавате какво за вас е сигурно. Сега вие може да кажете, ми SMS е горе, окей, не, не е 100% сигурен, обаче за мен е окей, не. Банката ми гарантира, че това нещо няма да ми навреди на парите, които аз държа. Второто в тая насока е, вие какво може да постигнете? Примерно, ако не може да държите стар браузър, за да може да използвате електронен подпис, очевидно трябва да кажете, окей, аз искам токен. Обаче, като имате токен, то токен трябва да имате предвид как се ползва. Не може да го оставите някъде, просто някой да ви вземе да го натисне три пъти и да си запише тия номерца там. Защото вие няма да разберете, че тези кодове ги има и са използвани. Избора става, когато си вземеш твоите пари и отидеш някъде друга. Не ми казвате, че нямате избор, защото банки имат болни. Аз съм сменил до момента 5 банки и изобщо не ми пука. Не. Нямам избор в тази банка. Отивам в банката и им казвам, това искам да го направите, те ми казват, няма да го направим. Аз хубав. Дайте ми сега всичките пари. Айде, чао. Не. Ще задържите точно една седмица. Не, това как се прехвърлят пари не е моя работа, не се занимавам с банки по принцип. Първият път, когато си избирах по-сигурна банка, и за първ път, когато се местих заради сигурността на банката, отивах и си избирах банка, която тогава предлагаха собствения SSL сертификати. Защото единствените, които можеха да издават тези сертификати, бяха банката. Никой друг не може. И те трябва да се погрижат на и техните си сертификати, да са сигурни и това е. Което мен не оставаше, защото те го направиха така. След това обаче се появиха тия електронни подписи, не електронни подписи, същата работа. Обаче проблема там е, че трябва да вярваш на някой друг, че ще издаде, че няма да издаде втори електронен подпис с твоето име. Да кажем, че тук вярваш на правителства, което аз лично смятам за по-несигурно, отколкото банката. Разберете неправилно, аз не вярвам на нито едно правителство, че то ще се погрижи данните ми да бъдат сигурни. Те ще бъдат сигурни от мене, да не мога да си ги видя, но няма да бъдат сигурни от тях. Така че приключвам на този въпрос. Банката, ако ви дава някакъв вариант, в който банката е отговорна за сигурността на вашите данни, това е най-доброто, защото тя за нея е най-голям проблем да изгуби вашите данни, поради каквато и да е причина. И сега тук отиваме до момента, в който банката изхвърля лични данни, без да ги шредне отзаде. Това вече е също показано и за една банка, колко е сигурно. Не всеки ще отиде в контейнера да потърси, но понякога, ако решите, че парите са ви доста важни, може би не е зле да отидете в някой по-малък. Говорим наистина за малък клон. Никой не търсите големия клон. Големия клон имат много хора, които се грижат за тия неща да не се случват. Малкия клон обаче са 3-4 човека, дето работят. Там по някой път политиката на банката не се спазва. Даже в повечето случаи. Така че не че са роднини. Не има си полиси в банката тези неща да не се случват с роднини и така хора, които работят много постоянно в един същ клон, да ги въртят. Но проблема е просто, че чисто човешки може да забравиш, да те домързи и така нататък. И чистачката намира да събере всичките кошчета и да ги изхвърли. Също го има това. Не, преди да се е случил момента, в който ще мине човека, където тя събере кошчета и да ги шредне. Не, чистачката иска да свърши работата жената. Просто жената питаше каква банка, не как да ползвам. Да, ами да питаш спрямо да питаш. Ако трябва да инвестирам банка, значи не мога да кажа, аз не знам какво е. А други въпроси се не са. Значи, когато ти да се издадат фактически онлайн банки, те ми казват, госпожа Петрова, нашата онлайн банки е само с SMS. Това другата банка, госпожа Петрова, нашата онлайн банки е само с.
гледна точка на сигурност, нещата, които трябва да се гледат, е наистина как банката държи своите данните на клиентите, как се отнася към тях. Като на хартия всички банки изглеждат много добре. Не, политиките им са горе-долу еднакви, защото това е сектор с години, много години опит вече. Не, тук си говорим за банковия сектор, един от най-старите сектори в света, не, като развитие на на работата, която са направили. Съответно, политиките, които им са за запазване на парите, как да осигурим тия пари да не могат да бъдат откраднати, и документите, как да осигурим, че не трябва да бъдат откраднати, са горе-долу еднакви. Има малки разлики, нали, като отидете в съответна друга държава. Обаче, от гледна точка на сигурност, вие можете сами да проверите тази сигурност. Нали, едното е нещата, които те ви дават за онлайн банкирането, и второто нещо е, нали, както казах, ако толкова ви е важна сигурността, отидете и проверете една кофа. Не? Няма да се разочароват супер много. И не мириш толкова много. И нека приключим с това. Предлагам да направим една по-малка почивка, тъй като закъсняхме с началото и Мариан го грабнахме от вратата направо на микрофона, поне да си поемете.